Свети Августин е казал: светът е книга и който не пътува, чете само една страница от нея. Е, днес в Друмомания по здравната телевизия Код Хелт сме ви подготвили цяла библиотека. Аз съм Магдалена Гигова и няма да ви губя времето, защото днес ще пътуваме с пъстри хора, с щипка светски блясък. Доколкото си спомня, вие казахте, че в Доминиканската република храната е много хубава. Аз си спомням, че има ориз, боб и месо. Нали, прочутия триколор, така наречен. Триколор. Екзакто. Bueno, depende. Ами зависи. И пико пойо. Пико пойо. Una delicia. Това е страхотно. Pero depende, hay que ir siendo sincero cuando vayas a Dominicana. Значи, ако трябва да бъда честен, когато отиде човек в Доминиканската република, hay que ir a las ciudades pequeñas, no? Трябва да отиде в по-малките градчета, не в тези големите туристически центрове. Porque ahí es que vas a encontrar la comida. Защото там ще опиташ истинската местна храна. Por ejemplo, yo cuando vine Например, aquí, когато аз дойдох тук, me dijeron que el lamb, ¿cómo se dice lamb? Ми казаха агнешко, кордеро. Yeah. Era buenísimo. Ми казаха, че агнешкото е прекрасно. Fui a un restaurante en la montaña Витуша. И аз отидох в един ресторант тук в на планината Витуша. И luego fui a Банкя. И мисля, че в Банкя беше и там както го въртят на чеверме 44 часа. И това беше най-прекрасното нещо, което съм опитала в живота си. Но това, например, тук в центъра на София няма къде да го намериш. Трябва да отидеш на село, на място, където хората знаят как да го приготвят. Pero me alegro, estoy muy orgulloso de ella porque comió el tricolor. Много се радвам за вас, за това, че сте опитали триколор. Ето, друго няма какво. Ескина е отракоса. В хотелите няма, да. Pero en las pequeñas ciudades tenemos. Малките градчета има много голямо разнообразие. Аз обичам да ходя там, където ходят местните, като видя, че заведението е пълно само с местни хора, влизам. Exacto. Точно така трябва. Porque, por ejemplo, ella mencionó tricolor picapollo. Вие споменахте триколор picapollo. Nosotros tenemos algo que se llama habichuela con dulce. Имаме нещо, което се яма habichuela con dulce. Дето се вари много дълго. Que se cueste mucho tiempo. Sí, cuesta mucho tiempo hacerlo, pero es una delicia. Това е прекрасно. Tenemos otro plato típico que se llama sancocho. И имаме друго нещо, което се казва санкочо. И también es otra delicia, o sea, hay muchos platos típicos. И също много вкусно нещо. А какво представлява това? И qué es el sancocho? El sancocho es como lo que ustedes comen aquí, sopa. То е супа, вид супа. Pero tiene carne, има месо, tiene plátano, има банани, tiene patata, има картофи. Para acompañante, и така, се сервира заедно с бял рис. Eso. И е страхотно. А вие всъщност правите този, нали, благотворителен търг, който е един път годишно, а целогодишно си водите Темида цената наистина. Аз имам студио в Калифорния, което оттам предавам, и следващата, втората част ни се занимава с местните неща. Значи правите телемост. Точно така. Вие казахте, че сте обиколил целия свят. Къде е мястото, където обичате да се връщате? Вкъщи. Калифорния или България? Калифорния. Аз имах щастието да избера местото, къде да живея. И избрах по-точно Южна Калифорния, Orange County, и където хората винаги са усмихнати, времето е винаги топло. Почти винаги топло. И на 50 метра от океана по някой път, даже, ако кажеш, тихия океан, не е толкова тих, защото от време на време трябва да спа с тапи въобще, защото вълните доста сериозно се разбиват. Но пък е топъл. Не, това не е така. Не е топъл. Според мен атлантическия студен, тихия е топъл. Зависи от коя страна на Кийс във Флорида сте. Тихия океан е студен, защото минава пред нас точно течението от Аляска. И зимата е много студено, а лятото не е въобще топло, не. Даже сърфистите обикновено са винаги с неопрени.